I wanted to say a few things just on the end of my talk last night talking about Zeus in Europa. Така искам да кажа няколко неща във връзка с това, което говорих вчера относно Зевс и Европа. In searching this, I did find some actual uses of that image in Europe that are critical, and they're kind of funny to share. Значи, изследвайки тази материя, открих, че някои от образите са доста критични и ще бъде така в своето използване, и така бих желал също да ги споделя с вас. This is from a magazine in Germany. Това е от едно списание в Германия. Enormous woman, but expensive. Outrageously expensive. Значи, на което пише огромна жена, но скъпа, изключително скъпа. This was from another magazine. It was a series. She's being seduced by the bull, just like the story. That she gets on, and all of a sudden, all he wants to do is eat. She says, "Are you sure you're Zeus?" Така, значи това от едно друго списание, в което, гледайки карикатурите, Европа тръгва да бъде съблазнявана сама към Зевс, при което тя се кача върху него, нали, и изнъж се оказва, че всичко, което той иска да прави, е просто да яде, той не иска нея. Той просто иска да се храни, и отдолу пише: ама ти сигурен си, че ти си Зевс? And this next one is my favorite. Това е едно от моите любими. He eats a Deutschmarks. Значи това е това е едно от моите любими. Отдолу пише обмяна на валута, където Зевс еде германската марка и отзад излиза еврото. Така, достатъчно. Така, значи сега ще започнем, като прочетем един пасаж от писанието. This talk today is called The Unknown Assassin and the Reformation. Така, значи лекцията се казва непознатото убийство, асесен, да? Непознатия убиец и целта на реформацията. And it comes from a scripture passage in 1 Kings 22. И пасажа идва от трета книга на царете в 22 глава. I'll read it in English and then he can read it in Bulgarian. Така, значи аз първо ще го прочета на английски, а той ще го прочете после на български. So this is Kings 22, 1 Kings 22. Значи глава 22 на трето царе. 29. От 29 стих до 35. Okay. So the king of Israel and Jehoshaphat, the king of Judah, went up to Ramoth Gilead. I'll just read the whole thing and then you can read the whole thing. Okay. Right? No problem. And the king of Israel said to Jehoshaphat, "I will disguise myself in battle, but you wear your robes." And the king of Israel disguised himself and went into battle. Now the king of Syria had commanded the 32 captains of his chariots, "Fight with neither small nor great, but only with the king of Israel." And when the captains of the chariots saw Jehoshaphat, they said, "It is surely the king of Israel." So they turned to fight against him. And Jehoshaphat cried out. And when the captains of the chariots saw that it was not the king of Israel, they turned back from pursuing him. But a certain man drew his bow at random and struck the king of Israel between the scale armor and the breastplate. And therefore he said to the driver of his chariot, "Turn around and carry me out of battle, for I am wounded." And the battle continued that day, and the king was propped up in his chariot facing the Syrians until at evening he died. And the blood of the wound flowed into the bottom of the chariot. Okay. 29 стих. И така Израилевият цар и юдейският цар Йосафат отидаха в Рамот Галаад. Израилевият цар каза на Йосафат: "Аз ще се преоблика, като вляза в сражението, а ти обличи одеждите си." И така Израилевият цар се преоблече и влезе в сражението. А сирийският цар беше заповядал на 32 свои началници на колесници: "Не се бейте нито с малък, нито с голям, а само с Израилевия цар." А началниците на колесниците, като видяха Йосафат, си казаха: "Този трябва да е Израилевия цар." И се отклониха да го ударят, но Йосафат извика. И началниците на колесниците, като видяха, че той не беше Израилевия цар, престанаха да го преследват и се върнаха. А един човек стреля, без да се цели. И улучи Израилевия цар между свръзките на бронята му, затова той каза на колесничаря си: обърни ръката си и ме изведи от сражението, защото съм тежко ранен." И в онзи ден сражението се усили, а царя беше подкрепен в колесницата си срещу сирийците, но при вечер умря.
И кръвта течеше от раната в дъното на колесницата. That was that. Good. I don't know. Well, dobre. Okay. This sentence is wrong. I'm going to ad-lib that. The most remarkable things in this story are two aspects. One, it says a certain man, and two, it says at random. Значи има два забележителни аспекта в цялата история. Едната говори за един човек, нали, не се дава неговото име, не се уточнява, и за what is the second aspect? At random. Случайно. This man, he was not a general or a commander. Значи този човек не беше генерал, не беше военачалник. Just a common soldier. Един обикновен войник. He was not a hero. Той не беше герой. Not a champion of the army. Не беше шампион в армията. Not some Goliath. Не беше някакъв си вид Голиат. Not a decorated veteran. Не беше някакъв окичен с медали ветеран. Nothing special. Нищо специално. He was an average man. Той беше един обикновен човек. When the army was not at war, и когато армията не беше във война, he was a weaver. Той беше weaver, такач. Той беше такач, yes. Textiles. Yeah. Той беше Maybe a fisherman. Или може би беше рибар. Shepherd. Овчар. A merchant. Търговец. A medic. Лекар. Doctor. Доктор. Yeah. Carpenter. Дърводелец. Repairman. Или пък работник, който поправя. He was a neighbor. Беше съсед. He was a man who went to restaurants and taverns. Човек, който посещаваше ресторанти и таверни. He was a husband. Беше съпруг. He was a parent. Беше родител. But nothing apparently of outstanding notice. Но нищо, което да го отличи като изключителен човек. He was just the kind of man that God uses. Той беше просто видът човек, който Бог използва. Everyday people, like the disciples. И като човек, който е от всекидневието, точно както последователите, they were fishermen. Които бяха рибари, like the shepherds in the fields, както овчарите на полето, like the women at the tomb, както жената в гробницата, like the disciples on the road to Emmaus. Както последователи, както учениците на път за Емаус. And yet these people Christ visited personally. И тези хора Христос посети лично. We could make a long list of these people all through the Bible. Можем да открием много от тези хора в цялата Библия. Библия. God does not need big, important people. Бог не се нуждае от големи и важни хора. In fact, God specializes in using the little Davids. Всъщност Бог се е специализирал в използването на малки давидовци. And the servant women. И жени слугини. Common men. Обикновени мъже. In fact, Paul points this out in 1 Corinthians. И всъщност Павел казва в 1 Коринтияни, a group that was torn apart by division, че група, общество, което е разделено на части заради разделение, arguing over who had the best education, и спорейки кой е по-образован, or who was the most spiritual. Или пък кой е по-духовен. And what does Paul tell them? И какво им казва Павел? Look at yourselves. Вижте се. Consider your calling, brethren. Размислете върху вашето призвание. There were not many wise according to the flesh. Няма мнозина мъдреци в плът. Not many mighty. Няма мнозина, нито пък мнозина мощни и силни. Not many noble. Нито благородни. But God has chosen the foolish things of the world. Но Бог избра глупавите неща в света. To shame the wise. За да посрами мъдрите. And God has chosen the weak things of the world. И Бог избра слабите неща в света. To shame the things that are strong. За да посрами силните неща. This is so characteristic of God. Това е толкова характерно за Бога. That if it weren't for the fact that we can't predict what God thinks. Така че всъщност заради това, което той прави в тези случаи, ние не можем да
предвидим действията на Бога. We might be tempted to say it's the way God always works. Да, понякога можем да бъдем изкушени да кажем, че Бог винаги работи по този начин. That God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. Но Бог се противи на горделивите и на смирените, дава благодат. And therefore he selects the common and the plain and the natural. Ето защо той избира обикновените, естествените, to accomplish his uncommon and awesome and supernatural. За да постигне неговите цели, които са големи, мощни, свръхестествени. And in fact, when it came to the miracle of all miracles, и когато всъщност дойде до момента относно чудото на всички чудеса, God sent his own son as a very average man. Бог изпрати своя син в качеството си на най-обикновен човек. As Isaiah prophesied, и както Исаия пророкува, to whom has the arm of the Lord been revealed? На кого се е открила ръката Господна? He has no stately form or majesty. Няма някаква изключителна форма или величие. Yeah. Nor appearance that we should be attracted to him. Или пък някакъв вид, от което ние да бъдем привлечени. And that was our Savior. А това беше нашия Спасител. The Savior of all mankind. Спасител на цялото човечество. Creator of the universe. Създателя на Вселената. They say the Lord works in mysterious ways. И се казва, че Господ работи в тайни, мистериозни пътища. Indeed, they are so mysterious that they're right before our own eyes and we can't see them. И те са толкова мистериозни, че когато ние сме срещу тях точно и ги гледаме с нашите собствени очи, ние не можем да ги разпознаем. We can't recognize them for their ordinariness. И те са толкова обикновени, че ние не можем да ги разпознаем. And this is a very convicting element of our faith. И това е една доста изобличаващ елемент на нашата вяра. It would be so easy for us if God only chose the great men. Би било толкова лесно за нас, ако Бог беше избирал или ни показвал само великите мъже. If all the work was done by the big personalities. Ако всички тия големи работи биха се вършили от големите личности. And all the heroes that we look up to. И от всички герои, които ние търсиме. Then we could pretty much sit back and relax. Ако Бог работи по този начин, ние можем да седнем на задния ред и да релаксираме. That's the kind of Christianity so many people imagine. И това е вида християнство, който мнозина хора си представят. Preachers and leaders are God's paid professional holy men. Че проповедниците и лидерите са Божиите избрани святи мъже. And they accomplish the work of the kingdom. И че те са тия, които изпълняват и извършват работата на царството. And everyone else can do whatever they want to do. И правят всичко, каквото те поискат. It would be a great burden off the common man. Какво беше? Че всички други могат да правят каквото искат. Speak in English. Okay. Sure. I'm from the South. They can't get that. It would be a tremendous burden off the common man. И би било огромна тежест за обикновения човек. If God only chose the bold and the beautiful. Ако Бог избираше само силните и красивите. Да. Okay. But he doesn't. Да, но той не го прави. He has this annoying habit. Той има този дразнещ навик. Of choosing the timid and the plain. Да избира страхливите и обикновените. And honestly, he often chooses the stuttering and the ugly. И честно да ви кажа, често избира грозните и заекващите и грозните. And that's convicting. И това е изобличаващо. Because it puts expectations on all of us. Защото това поставя очаквания върху нас. Any one of us could have been that assassin in the army. Защото всеки един от нас би могъл да бъде в ролята си на убиец в армия. Each one of us common people is called to fight in God's battle. Защото всеки един от нас, обикновените хора, е призван да се бие в Божията армия. Like that unnamed soldier. Точно като този безименен войник. Faithfully, steadily.
вярно, здраво, силно, steadily using the skills that God has given us, здраво да използваш уменията, които Бог ти е дал. using the little weapons God gives us. Да използваш смъртоносното оръжие, което Бог ни е дал. But under God's guidance, Но под Божието ръководство, the little arrows of cultural influence, стрели на общественото влияние, little, малките, He directs to His purposes. Той ги насочва за своите си цели. He magnifies to His power. Той ги възвеличава чрез своята сила. And He aims it at His goals. И той ги насочва към своите цели. The text does not name the soldier, Текста ни дава името на войника, just a certain man. Просто споменава някакъв мъж. He doesn't have a title or a rank, Той няма дори титла, нито ранг, not even a name. дори име. And there's a good reason for that. И това е заради една добра причина. The text does not name this man because the man will not get the glory. Текста не дава името на мъжа, защото мъжа няма да получи славата. God will get the glory. Защото този, който получава славата, е Бог. God had prophesied before this passage through Elijah and Micaiah. Защото Бог пророкуваше преди този пасаж чрез Илия и чрез Михей, right? Yes, that wicked king Ahab would die in battle. Че цар Ахаб ще умре в битка. It was the word of the Lord. И това беше слово от Господа. It was God's plan, not man's. И това беше план на Бога, не беше план на човека. And it was fitting that wicked Ahab. It was fitting that wicked Ahab. И беше подходящо за нечестивия Ахаб. Of whom the Bible says there was none who sold himself to do evil. Че нямаше никой друг като него, който се беше предал да върши зло по такъв начин. Who studied evil. Който изучаваше злото. Who attempted in everything he did to thwart God's word. Който във всичко, което правеше, се опитваше да спъни Божието слово. Should suffer execution in such a way that only God could get the glory. Че получи такава екзекуция по такъв начин, че само Бог получи цялата слава. So we have a common man and an unnamed man. И така, ние имаме един обикновен човек и един човек без име. We also have a man who is acting at random. И един човек, който действа на случайен принцип. And it's important to say what this does not mean. It is important of me. It is important to say what this does not mean. Важно е да кажем какво не означава това. I do not mean to imply that we act without any purpose at all. Не искам да кажа, че ние трябва да действаме въобще без някаква цел в живота. Or that we do not make plans. Или че не трябва да правим никакви планове. Or anything that would indicate lack of responsibility. Или пък каквото и да е нещо, при което отсъства отговорността. What it does mean is that this man was simply doing his job. Защото, но това, което означава, че този човек просто вършеше своята работа. A job he had always trained to do. Работа, за която той беше през цялото време трениран да върши. And he was doing it in a faithful way. И той вършеше вярно. The point is that he had no battle plans of his own. Целта е, че той нямаше, смисъл е, че той нямаше свои собствени военни планове. No particular aim for that particular arrow. Нито някакъв специален план за тази специална стрела. But he just fired his bow into this enormous mix of horse and men. Той просто опъна лъка си срещу множеството хора събрани на едно място. There was no chance he could have hit King Ahab if he wanted to. Нямаше никакъв шанс да удари цар Ахаб, дори ако искаше. The miracle here is in the random nature of this event. Чудото тук е в случайността, която откриваме в това събитие. In man's inability to predict. В човешката неспособност да предсказва, да предвижда. And his unconsciousness of what he actually did. И в своето неосъзнатост какво всъщност той прави. God often does his best work. Бог всъщност често прави своята собствена работа, най-добра работа.
when we're not conscious of it. Когато ние въобще не сме осъзнати в това, което ние правиме. Because when we try to take control of the efforts, Защото когато ние се опитаме да поемем контрол върху събитията, we mess it up. ние просто ги объркваме. We add our sinful personalities into it. Защото тогава се въвлича нашата греховна персоналност. Our personal dysfunctions. Или пак нашата лична дисфункционалност. I have preached many sermons which I thought, oh, this is pretty good. Проповядвал съм много проповеди, за които съм си казал, това беше наистина добро. And people will come up afterwards to talk. И при което хората идват след като свършат да говорим. And they will say, oh, I like this point or I like that point. И започват да ми казват, аз харесах тая част или пък тая част. And it will be something completely unrelated to what I was talking about. Нещо, което е коренно различно, без връзка с това, с което всъщност аз съм проповядвал през цялото време. Sometimes something I didn't even say. Something that I did not even say. Понякога дори неща, които не съм казвал. And it would be easy for me to say, и са били лесни за мен да ги кажа. Oh, they weren't listening or blame them somehow. Те са лесни за слушане или по някакъв начин ги обвиняват. But the truth is more likely Но истината по-вероятно е that God was using my words and my intentions. God was using my words че Бог използва моите думи and my actions и моите действия without using my intentions без да използва моите намерения and my purposes. И моите цели. Because God is provident. Защото Бог е провиденчески Бог. He accomplishes his purposes quietly. Той постига своите цели в тихо. You don't have a word for quiet in Bulgarian? Secretly. В тайно. Wisely. Мъдро. Through the secondary actions of his people. Чрез второстепенните действия на своите хора. Because God is the one who directs the arrows. Защото Бог е този, който насочва стрелите. We are called to show up to the battle. От нас се очаква да се появим в битката. To get involved. Да бъдем въвлечени. To bring ourselves as a willing sacrifice. Да отдадем себе си като доброволни жертви. But the battle is the Lord's. Но битката е на Господ. The battle plans are made by the Lord. И плановете в битката са правени от Господ. And the weapons of our warfare are not carnal, but spiritual. И оръжията на нашата война не са плътски, но духовни. Not aimed and directed by human hands. И те не се насочват от човешките ръце. But God controls the outcome. Но Бог контролира и дава изхода. Thank you. God is indeed provident over everything, all the affairs of man. Бог е в невероятно провидение и ръководство на всички дела на човека. We are merely privileged to be his tools in history. Ние просто сме привилегировани да бъдем използвани като негови инструменти в историята. Whatever we do, каквото и да правим, whatever we think we have control of, каквото и да си мислим, че ние контролираме, whatever influence we think we might have, каквото и влияние да си мислим, че ние използваме, is held and turned and diverted. Is held and turned and diverted and directed by the hand of God. Всичкото това е ръководено, държано и преобръщано и насочено от ръката на Бога. In fact, I don't think this certain man was even seen. No one saw him. Аз дори си мисля, че този обикновен човек дори е бил видян от някой. Не е бил виждан от някой. So subtly does God work in history. Така толкова неочаквано Бог работи в историята. That he can bring to pass the most striking of prophecies. Че той изпълнява и по този начин той изпълнява и най-впечатляващите, шокиращи пророчества. The execution of a king. Че екзекуцията на царя with a silent arrow that came out of nowhere. Беше изпълнена с една тиха стрела, идваща от нищото, от никъде.
We should elaborate a little bit on Ahab. We should talk about Ahab a little bit. Трябва да поговорим малко за това. We've already said how wicked he was. Може би да кажем колко нечестив беше той. Let us talk about how devious he was. Deceptive. Колко заблудителен беше той. When the battle ensued, both kings of Israel and Judah joined. В тази битка и двамата царе на Юдея и на Израел бяха въвлечени. Ahab and Jehoshaphat. Ахаб и Йосафат. They had both previously sat together and heard the prophecies. Те преди това и двамата стояха и чуха пророчеството. 400 prophets, false prophets, told the kings what they wanted to hear. 400 фалшиви пророци им казаха на царете това, което те искаха да чуят. Go to battle, God is with you, you will win. Отивайте в битката, Бог е с вас, вие ще спечелите. But Micaiah Но Михей had a special message. Имаше едно специално послание. Not only did he say that Israel would end up like sheep without a shepherd. What? Yeah, I'm realizing you don't have this kind of rhetoric in anyway. Yeah. But he explained that the 400 had been led to write to Ahab so that the king. Good. You want me to say that? But he explained that the 400 prophets had been sent to lie to Ahab. Но той му обясни, че тези 400 пророка бяха изпратени за да заблудят царете, за да ги излъжат. So that he would follow the lie he wanted to hear. Така че той да изпадне в тая лъжа, да се върже на нея, защото той искаше да го чуе. Now I'm not going to go into all the issues dealing with God sending the lying prophet. Not Няма now. да продължа да обяснявам всичко това, как Бог изпрати тия лъжливи пророци. But what God was doing was sending a lying prophet, essentially to tell Ahab. Но това, което Бог направи, да изпращайки лъжливите пророци, за да говорят с Ахаб, that the king's own willingness to have his way would turn out to his destruction. Е, че следвайки своя път, царя се обръщаше към своето собствено унищожение. He would willingly deceive himself and run into his own slaughter. Защото той доброволно заблуди себе си и тръгна на заколение. Governments do this all the time. Правителствата правят това през цялото време. As I showed yesterday. Както ви показах вчера. The story reveals that the king knew which prophet was telling the truth. Историята показва, че царя разбра кой пророк казва истината. When they went into battle, Ahab disguised himself as a common man. Защото когато отидаха в битка, Ахаб се преоблече като обикновен човек. And left Jehoshaphat in his kingly robes. И остави Йосафат в своята царска роба. It was a sign of false bravery. И това беше знак на една фалшива смелост. Oh, I will go fight with the common men. Аз ще отида да се бия с обикновените хора. But he was really trying to prevent himself from being the target. Но всъщност това, което той действително целеше, беше да предпази себе си да бъде цел. And since Jehoshaphat still wore his kingly robes, he was the target. И така, че остави Йосафат да бъде със своята собствена царска дреха, така че той да бъде целта. So Ahab was trying to avoid the outcome of the prophecy. He was trying to avoid God's word. Всъщност той се опитваше да избяга пророчеството, да избяга Божието слово. But for all of his scheming and hiding and running, и всичко, което обаче той правеше, беше да се крие, и да бяга. He couldn't hide from God. Но не можа да се скрие от Бог. And he should have known this. И трябва да знаете това. Той трябваше да знае това. Just a couple chapters before in 1 Kings. Само няколко глави преди това. He created a scheme to steal Naboth's vineyard. He created a scheme? A scam. Значи, to steal Naboth's vineyard. He kills Naboth, takes his property. Само няколко глави преди това той измисли един нечестив план как да вземе лозито на ближния, на съседа, който живееше там. He thought he got away with it. Защото той си мисли, че има право, може да го направи. But God sent Elijah to tell him he was caught. Но Бог изпрати Илия да му каже, че той е хванат в това. Ahab said to Elijah, и Ахаб каза на Илия, Have you found me, O my enemy? Have you found
Намери ли ме, враже мой? He was implying that Elijah was the bad guy, По този начин той искаше да посочи, че Илия беше лошия. but Elijah answered, I have found you Но Илия отговори, аз те отнамерих, because you have sold yourself to do evil защото ти предаде себе си да вършиш зло in the sight of the Lord. в пред погледа на Бог. God knew Ahab. Бог познаваше Ахав. You can't hide from God. Не можеш да се скриеш от Бог. But Ahab here illustrates the depths of human depravity. Но Бог тук илюстрира дълбочината на човешката поквареност. That the heart can commit the greatest of sins Че сърцето може да се преклони и да се посвети на най-дълбоките грехове. and when confronted, И когато се конфронтира, that devious heart това заблудено сърце believes it can get away with it. може да си вярва, че може да избяга, да се отърве ненаказано от всичко това. But friends, God not only directs the arrows, Но, приятели, Бог не само насочва стрелите, but God's arrows always find their targets. но Божиите стрели винаги откриват своите мишени. While that unknown assassin could never have found Ahab if he tried. Както примерно този неназован човек, който намери Ахав без дори да го търси. Той никога не би намерил Ахав, ако го търсиш. Okay. God knew exactly where the king was every second of the battle. Бог знаеше къде беше Ахав във всяка една секунда на битката. He finds his targets and he never misses. Той открива своите мишени и никога не ги пропуска. Whom he wills, he defeats. Този, който той пожелае, той винаги го побеждава. The text tells us Текстът ни казва, that not only did the arrow strike him, че не само стрелата го удари, but it struck him right in the joint of the armor. но го удари точно в ставата, във връзката на бронята. It was random enough that this unaimed arrow hit the king. Че тя беше достатъчно случайно, че да намери пролуката в бронята и да удари царя. But it struck him in one of the few weak spots in his armor. И то да го удари при една от малкото слаби точки на неговата броня. No matter how well defensed the enemy is, Няма значение колко добре защитен е врага. God's arrows always find that weak spot. Бог винаги открива слабите места. Божите стрели винаги откриват слабите места. They drive right where it counts. Те отиват точно където има значение. Yeah, where it counts. Hebrews 4:12. Евреи 4:12. The famous passage we're told. Най-известният пасаж казва, The word of God is living and active, че Божието слово е живо и деятелно. sharper than any two-edged sword, Че той е като двуостър меч от двете страни. piercing as far as the division of soul and spirit, Прониквайки достатъчно за да раздели душата от духа. between the joints and the marrow, Влизайки между ставите. able to judge the thoughts and intentions of the heart. И че е способно да съди мислите и намеренията на сърцето. God is in control. Бог е в контрол. He will bring it to pass. Той ще го извърши. He will defeat his И enemies. той ще разбие своите врагове. It is all him and nothing of us. Всичко е изцяло зависи от него и нищо от нас. And yet, И все пак God works through us. Бог работи чрез нас. He worked through that certain man. Той работи чрез тези случайни мъже. That certain man had to have bravery. Че тези мъже трябва просто да имат смелост, He had to enter a battle. да влязат в битката, He had to draw his bow. да изкара лъка си, He had to launch the arrow. да изстреля стрелата. And think of all the preparation that went into that moment. И си помислете за всички приготовления до идването на този момент. He had to train. Той трябва да тренира, He had to learn all the fine points of archery. той трябва да изучи всички цялото това изкуство. He had to select his arrows. Трябва да селектира, да избере стрелите си. He had to practice and practice Да практикува и да практикува. and fail
и да се проваля, and learn again and improve. и отново да се учи и да се подобрява. He had to enter into harm's way. Enter into harm's way. Да се учи по болезнения начин. He needed skill and he needed bravery. Той се нуждае от умения, нуждае се от смелост. God has called us Бог ни е призовал into a spiritual, mental, and physical war в една интелектуална, духовна и физическа война with his enemies. със своите врагове. And he's called us into battle with a promise И той ни призовава в тази война с едно обещание. and the precedents in history. And what is that? Precedent. You know this? С обещание и с примери в историята. You got that? Yes, I have. Okay. That he is in control. Че той е в контрол. He directs the arrows and his enemies will fall. Че той насочва своите стрели и неговите врагове ще паднат. But this does not mean we have a spectator seat in the arena. Но това не означава, че на нас принадлежат зрителските места. We are called to perform our skills in that battle. От нас се изисква да вършим своите задължения, своите умения в тази битка. Now imagine the vantage point of that soldier in an ancient battle. Представете си един такъв войник в една древна битка. You're surrounded by armed men and horses all around. Заобиколени сте от колесници, от въоръжени мъже през цялото време. You couldn't see anything except chaos and blood. И през цялото време това, което виждате, е само един голям хаос и кръв. Imagine the bravery. Представете си смелостта. Imagine the fortitude. Представете си смелостта. Imagine the faith Представете си вярата, that you would need. от която имате нужда. And how different is that perspective from today's culture war? Само си представете колко различно е това от гледната точка на днешната култура. No matter where we look, we're surrounded by unchristian forces. Където и да се огледаш, ние сме заобиколени от нехристиянски сили. From the view of one single Christian, От гледната точка на един единствен християнин, no matter how much we're practiced or skilled, няма значение колко ние се упражняваме или сме умели, how much experience we have, колко опит имаме, it can seem fearful. It can seem fearful. Може да изглежда страшно. Може да изглежда страшно. And yet we have God's И promise все пак ние имаме Божието обещание, that with faithful preparation, че с вярна подготовка, that with faithful battle, в една битка, that God will direct his arrows. Бог ще насочва своите стрели. It may not occur where we intend to aim. Може би няма да се получи по начина, по който ние възнамеряваме да го направим. It may not occur how we want it to happen. Може би няма да се случи по начина, по който ние очакваме или искаме. But God will direct those arrows. Но Бог ще насочва тези стрели. The idea of aim and arrows occur quite often through the Bible. Идеята за мишените и за стрелите се среща доста често в Библията. Two of them deserve mention at this point. И две от тях заслужават да бъдат споменати. In the Greek New Testament, the word for sin, в гръцкия Нов Завет думата за грях, хамартано, означава to miss the mark. Означава да пропуснеш. Да пропуснеш целта. It is a word taken from archery. И това всъщност е термин взет от стрелбата с лък. And I won't dwell on this, but the point is, God's law is the target we should aim for. И от тук прави аналогията, че Божият закон е целта, която ние преследваме, към която ние трябва да сме устремени. Obedience to God is the key to the victory. Защото покорството към Бог е ключа към победата. But even better is the psalm that you all know as homeschooling parents. Но псалма, yeah. Psalm. Но дори по-добър е псалмът, който вие добре знаете като родители, обучаващи децата си в къщи. Псалом 127. Did you say that already? Yeah, I'll read it. Okay. Behold, children are a gift of the Lord. The fruit of the womb is a reward. Like arrows in the hands of a warrior, so are the children of one's youth. How blessed is the man whose quiver is full of them.
127 Псалом 3 стих надолу. Ето наследство от Господа са синовете и награда от него е плодът на отробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са синовете на младостта. Блазен на онзи човек, който е напълнил колчана си с тях. Такива няма да се посрамят, когато говорят с неприятелите си при градската порта. The training of a new generation Обучението на новото поколение to serve and work for God да служи и работи за Бога is portrayed here as an offensive weapon. Тук е изобразено като едно нападащо на оръжие, нападателно оръжие, извинявам се. And as we say in America, И както ние казваме в Америка, the more ammo you have, the better. колкото повече оръжие имаш, толкова по-добре. Reformation, I said this the other night, Реформацията begins започва in the bedroom. в спалнята. Having Christian babies Имайте християнски бебета and then raising them as faithful, covenant Christian children. и ги възпитайте и ги отгледайте като верни деца в завета, Devoted to prosperity and freedom посветени към благоуспяването и свободата, that come through God's law. които идват чрез Божия закон. A certain man Мъжете, had някой мъже, някакъв човек, man, person, had 6 children in his quiver. Имал 6 деца. They grew up serving the Lord. Те са пораснали са служейки на Господа. He sent them out at random. Изпратил ги навън. They started businesses. Започнали са работа, бизнес. They loved and served their neighbors. Започнали са да обичат и служат на своите ближни. And through their faithfulness to the Lord, И чрез своята вярност към Господ, they found the weak spots in their local communities. те са открили слабите места в местната общност. And they drove the enemy out of business. И са изгонили враговете от бизнеса. This is not a fairy tale. Това не е приказка. This is how it works. Това действително е начинът, по който нещата работят. This is how Reformation spreads. Това е начинът, по който реформацията се разпространява. Through faithfulness to God applied consistently. Чрез вярност към Бога, която се прилага съзнателно. Relentlessly to the whole life. Относно към във връзка в целия живот. And commerce of the family and the individual. Commerce, търговия. И в търговията на семейството и личността. That's my message. Това е моето послание. And let me tell you a couple of instances, or let me say, a couple of ways in which this works. И това е моето послание и нека да ви покажа няколко неща, няколко начина, по които това работи. From the first Reformation. От първата реформация. Perhaps the greatest impact вероятно най-голямото влияние in all of the Reformation в цялата история на реформацията came from a man who had no training at all in theology or divinity. Е дошло от човек, който е нямал никакво обучение по теология или по теология. He wrote nothing as far as we know. Не е написал нищо, доколкото ние знаеме. He made no contribution to the theological debates. Не е допринесъл с нищо за дебатите в теологията. His monumental contribution was purely material. И неговото единствено допринасене е било материално. The man was Johannes Gutenberg. И този човек е бил Гутенберг. Йохан Гутенберг. His advance was the invention of и това, което той е направил, е било изобретяването на the printing press. Actually, it wasn't the printing press; it was movable type, but that's a different story. Да, не е било точно печатна преса, ама нещо подобно. Before that, none of the common people could read. Преди това нито един от обикновените хора не е могъл да чете. By Luther's time, по времето на Лутер, about 3% of the people could read. Само около 3% от населението е можело да чете. And that doesn't sound like much. Това не звучи много. But it was enough when one person could read to a whole room full of people. Но е било достатъчно само един да чете на всички останали в стаята. And especially when the nobles, the people whose money was at stake, и особено тези, които са били благородниците, were the first ones to learn to read. Да, с хората с парите, важно е било те да се научат да четат.
Luther wrote his 95 Theses in Latin. Лутер е написал своите 95 тези на латински. It was a debate for the clergy. Това е било дебат относно свещеническата общност, клира, за свещениците. But the printers, Но, greedy capitalists, но тези гадните капиталисти, печатарите, took the Latin and translated it into the people's German. са взели латински и са го превели на обикновения разговорен немски. And as printers always do, they printed and printed and printed and И това, което печатарите винаги правят, печатат и печатат. printers are different today. I don't want to insult Reuben, but they didn't pay any royalties. Печатарите са различни днес. Не искам да ги сравнявам с това, което е било в миналото. And Reformation caught on fire. И реформацията се е запалила. Luther learned very quick. Лутер много бързо е научил No more Latin, German. без повече латински, само немски. So he translates the Bible Така че той е превел Библията into German. на немски. His tracts, Неговите трактати, he wrote these tracts, they were copied and copied. той ги е копирал и умножавал. More books were printed in the 40 years between 1460 and 1500. Повече книги са били отпечатани в 40-те години преди 1460 и 1500-та, than had been produced before that in the entire Middle Ages. отколкото са били въобще произведени от през целите средни векове. In one generation. От едно поколение само. In the mere 3 years between Luther's 95 Theses and 1520, Само за 3 години между публикуването на тезисите през 1517 и 1520, Luther wrote 30 tracts. Лутер е написал 30 трактата, Printers turned it into 300,000 copies. които са били отпечатани в над 300 хиляди копия. The printing press was the internet of its day. Защото пресата тогава, опечатващата преса тогава е било интернета на нашия ден, в нашите дни. It got the information out to everyone. Тя просто разпространява информацията към всеки един. Millions of people. Милиони хора. And this was accomplished not because someone had some pious idea about their quiet time. И това е било направено не защото някой имал някакви си пиетистични идеи за спокойно време, за тихо време. Not that that's bad. Не толкова лошо, не е било чак толкова лошо. Not because people wanted to be relevant to the youth. Relevant to I don't know if you have that problem here or not, but it's an American, definitely. Не защото са искали да бъдат практични, да се харесват на младите, да ги забавляват. But it happened because of genuine business entrepreneurship. Но всичко това се е случило, защото е било един истински бизнес, едно истинско предприемачество. Gutenberg didn't have spiritual ideas. Say it again? He had no spiritual ideas. Той нямал никакви духовни идеи. He wasn't thinking of reforming the church. He was or he wasn't? He wasn't. Той не е мислил за реформиране на църквата. He was a goldsmith. Той е бил ковач на злато. As I said earlier, he was a greedy capitalist. Той е бил алчен. Спокойно, аз ще ви попитам като имам нещо. Нека да дойде да си изваря думите. Така, той е бил алчен капиталист. He was trying to find a way to print more stuff and make more money. Той просто се е опитвал да намери начин да опечата повече, за да направи повече пари. And that's perfectly biblically sound. И това звучи цяло библейски. As long as it's done in a legitimate area of business. Дотолкова, доколкото се прави в областта на бизнеса. He used the skills he had. Той е използвал уменията, които е имал. Working with metal. Работил е с метала. To create movable type. За да може да направи тогавашния вид преса. And he put this together with the screw press. И ги е събрал заедно. To do printing. За да започне да печата. And make advances over what the guys before him had done.
И е направил нещо, което никога хората преди него да са правили. And he revolutionized communication. Това е да направиш революция в комуникациите. And he didn't do this from within the walls of the church, И той не го е направил това вътре в църквата, между стените на църквата, but from the workrooms of business. но от страна на бизнеса. And the people took Luther's pamphlets И хората са взимали памфлетите на Лутер and printed them, и са ги принтирали. less out of a concern for piety than for profit. И като по-малко са се грижили за своето благочестие, а повече за своята облага. But in doing so, Но правейки така, they were fighting God's battle. те са воювали от страната на Бога. Те са воювали за Божията битка. We should have such wisdom. Ние трябва да имаме подобна мъдрост. And I especially talk to you young men. И аз говоря специално на вас, млади хора. We should not fear to have business savvy. Ние не трябва да се страхуваме да имаме бизнес. This is very Christian. Това е християнско. There's another story along these lines by a man named William Tyndale. Има една друга история относно един човек, който се казва Уилям Тиндейл. Do you all know Tyndale? Знаете ли за Тиндейл? He translated the Bible into English, first person. Той е първият човек, който е превел Библията на английски. There's an account of when his English Bible was published in England. They didn't like it very much. The church, the Catholic Church didn't like it very much. И когато първата такава Библия е била разпространена, католическата църква много не се е понравило. And here's a story. И ето е самата история. The Archbishop of Canterbury Свещеника на Кентърбъри was trying to buy up all the copies се опитал да изкупи всички копия, so that he could burn them. така че да може да ги изгори. So he sent out a missionary named Packington. Така че той изпратил един мисионер на име Пакингтън. And the man didn't want to waste his time, so he goes straight to Tyndale himself. И така че човекът не искал да си губи времето и направо отишъл пред Тиндейл. And he says, "Hey, I found a merchant who will buy all your books." И му казал, знаеш какво, аз намерих търговец, който иска да купи всичките твои книги. Who is this merchant? Tyndale asked. И Тиндейл питал, и кой е той? The Bishop of London. И той казал, епископа на Лондон. Oh, that's because he will burn them. Това е, защото той ще ги изгори. Yeah, said Packington. Да, весело отговорил Пакингтън. I am the gladder. I'm happy. Аз съм радостен, казал Тиндейл. For these two benefits will come from this. Защото две облаги ще дойдат от това. I shall get money from him for these books. Защото аз ще взема пари за това от тези книги. To bring myself out of debt. И ще изляза от дълговите, които имам. And the whole world shall cry out on the burning of God's word. И целият свят ще плаче при изгаряне на Божието слово. And the extra money shall make me more studious to correct the New Testament. А пък допълнителните пари ще ме направят по-прилежен в поправката на Новия Завет. And so the imprint came once again. И по този начин новото отпечатване ще дойде отново. And so the account concludes. И накрая заключава. The bishop had the books. Така, значи епископът получава книгите. Packington had the thanks. Пакингтън получава благодарностите. And Tyndale had the money. А Тиндейл получава парите. And the work of translation itself did not go without irony. И работата по самия превод също не е минал без ирония. After Tyndale was betrayed and executed in the Netherlands, след като Тиндейл е бил предаден и екзекутиран в Холандия, by this time, the King of England ordered the Bible to be translated officially into English. Царя на Англия е дал поръчка Библията да бъде преведена официално на английски. King James, he wanted to have his own authorized translation. Защото Кинг Джеймс е искал да има своя собствена оторизирана версия, официална версия. And he assigned this task to a scholar named Miles Coverdale. И той възложил тая задача на един учен Coverdale. Yeah. Miles Coverdale. Yeah. And Coverdale didn't know Hebrew or Greek very well. Coverdale не е знаел много добре гръцки.
Yeah. And he couldn't learn it in the deadline the king had appointed. Пък нито физически е можел да го научи до срока, който царя е поставил. So as a result, he took Tyndale's translation and basically copied it. И в резултат на това, което той е направил, просто е взел превода на Тиндейл и го е копирал. In the heritage of the English Bible, В наследството на Библията, на английската Библия, every Bible up to the King James, Coverdale's, всяка Библия, която се отнася към Кинг Джеймс, като цар Джеймс, като Yeah. what is that? Yeah, Coverdale, Rogers, Роджерс, the Great Bible, Великата Библия, the Geneva Bible, Женевската Библия, the Bishop's Bible, Епископалната Библия and the King James, и изданието Кинг Джеймс. all depended on Tyndale's work. Всички тези всъщност са зависели от превода на Тиндейл. A scholar from Chicago, his name is E.J. Goodspeed, Един учен от Чикаго на име Гудсприд he said this: е казал следното, none of these English Bibles is more than a revision of Tyndale. че нито една от тези английски библии не е повече просто от ревизирано издание на Тиндейл. He has shaped the religious vocabulary of the English-speaking world. И той е оформил религиозния речник на английско говорящия свят. And why? И защо? Because he had business savvy. Защото той е имал бизнес. And he had the dedication to remain faithful. Той е имал бизнес нюх. Той е имал посвещение да остане верен към този бизнес. He was not just a theologian, but a businessman. И той не е бил просто теолог, той е бил бизнесмен. So we have to vitally have to have individual effort. Така че жизненно важно е ние да имаме лични усилия. But Reverend Slissel will be happy that I don't stop there. Но аз съм щастлив, че I don't stop there. That I don't stop with the individual effort. Но както каза и преподобния Стив, ние не спираме до усилията само на единия човек, на индивидуалиста. Right, because we also have to talk about our relationships. Защото ние също трябва да говорим и за нашите взаимоотношения. One of the least talked about aspects of the Reformation Едно от важните най-малко известните аспекти на реформацията is the role played by the different orders of monks within the Catholic Church. се е вършил от ордените на малко известни монаси в католическите църкви. The bonds built between these brothers Връзките, изградени между тези братя, were often stronger than the allegiances to the popes or the princes. са били често много по-силни, отколкото връзките или верността към папата или към принца. And that's because they were real human relationships. И това е защото те са били едни истински човешки взаимоотношения. Shared commitments, shared sacrifices. Защото това са били споделени на посвещение, споделени на жертване. Shared emotions, shared lives. Споделени на емоции и на живот. These things transcend other relationships. И тези неща превъзхождат другите видови връзки. And that's because God has structured society from the bottom up. И това е защото Бог е структурирал обществото от дъното нагоре. Beginning with the family. Започвайки с семейството, Then the church. тогава църквата, And then the community. и след това обществото. And then the nation. И тогава нацията. Relationships built through family and business. Връзките the relationships, say it again. Relationships built through family and business Връзките, които са построени чрез семейството и бизнеса, are the glue of everything else. са лепилото за всичко останало. Luther himself belonged to the order of Augustinians. Самия Лутер е принадлежал към ордена на августинците. There were Augustinians on the continent and there were Augustinians in Britain. Имало е августинци на континента, имало е и августинци в Британия. When the controversy around Luther broke out И когато тази in Germany, и когато започва спора около Лутер, the first people who wanted to give him favor in England, първите хора, които са искали да му окажат услуга в Англия, even at the risk of angering the king, even at the risk of angering the king, и дори с риск да ядосат царя, were the Augustinian friars. са били августинците. And guess what?
И познайте Some of the great names of the English Reformation някои от великите имена на английската реформация either belonged to that brotherhood or were associated with it. са или принадлежали на това братство, или са били свързани с него по някакъв начин. William Tyndale, Уилям Тиндейл, Miles Coverdale, Майлс Кавърдейл, Thomas Cranmer, Томас Кремер and many others. и много други. Many of these men went to school together. Много от тези мъже са учили заедно в училище, They ministered together, служили са заедно and they met regularly at a tavern. и са се срещали редовно в една таверна. That's not a joke. Това не е виц. It was a tavern called the White Horse Inn. И се е наричала таверна Бялото конче. And over a nice stout beer, Бялото конче и над големи чаши с бира, халби с бира. yeah, Приятно тъмно пиво. they talked and discussed Те са говорили и са дискутирали. and argued. Дискутирали, спорили. They had fellowship. Имали са общение, They had community. имали са общност And they developed those deep personal и bonds. са развили тези дълбоки лични връзки, And it was across those bonds които пресичат и тези връзки that the gospel and the work of God's kingdom пресичат Евангелието, нали, и Божието царство, naturally flowed. които пресичат Евангелието и Божието царство, всъщност произлизат по естествен начин. Let me fast forward a little bit. Нека малко да ви попришпоря. Perhaps nowhere in modern history has the idea of community solidarity Вероятно никъде в съвременната история няма идея за солидарно общество, appeared more prominently than in Poland in 1980. което примерно се е появило в Полша през 1980-та. Окей? Защото виждам, че се измори някакви неща. Oh, He grew tired and Oh. Okay. благодаря. Okay. Може би съвременната история никъде темата за общността и солидарността на група от хора, работещи заедно, не е толкова ясно изявена, Yeah. Under communistic rule. както в Полша под комунистическо управление. A strongly Catholic country. Една силно католическа страна по традиция. Poland was suffering from food shortage. Полша е страдала от недостиг на храна. In the waning decades of the atheistic regime. В последните десетилетия на атеистичния режим. In 1978, През 1978 the Roman Catholic Church elected Karol Wojtyla, Римокатолическата църква избира Карол Войтила, Bishop of Krakow, епископ на Краков, the first ever Polish Pope. първият полски папа. They know this guy, Pope John Paul Yeah. II. Йоан Second. Павел II. And the first thing he did was travel to Poland to speak in the midst of those atheists. И първото нещо, което той прави, е да отиде до Полша и да говори сред всичките тия атеисти. And he was cheered by millions. И е бил поздравен, посрещнат от милиони хора. In defiance of atheism, В предизвикателство към he атеизма. preached for freedom of religion, И той е проповядвал за свобода на религията, human rights, човешки права and an end to violence. и край на насилието. He inspired the whole nation И е вдъхновил цялата нация, to believe that something bigger than communism was on their side. че нещо много по-голямо от комунизма е на тяхна страна. They only needed the bravery to stand together in faith. Всичко, от което се нуждаели, е смелостта да бъдат заедно във вярата. Within a year, the communist government was manipulating meat prices. Година след това комунистическото правителство е манипулирало цената на месото. It was famine, and they jacked the price of meat through the roof. Хората са били, нямало е храна и те са увеличили цените много. The price hikes came on July 1st of 1980. 1980 година започва увеличаването на цените през юли. What else was going on in July of 1980? По-друго е имало през юли 1980, някой помни? The Olympics in Moscow. Олимпийските игри в Москва. Less than 3 weeks later. След около 3 седмици по-късно. There's no food in Poland. There's no food in Poland. Няма храна в Полша. By accident, a certain man acting at random По случайност, определен човек, действащ случайно, a railroad worker, един истински железопътен работник, was poking around some freight cars after work.
проверявал някакви вагони след работа. These freight cars were full of supplies, wood and lumber and nails and cans of paint to be sent to Moscow. Всички тия вагони били пълни с всякакви стоки, с дъски, гвозди и боя да бъдат изпратени в Москва. Out of curiosity, he pops the lid on a paint can to see what color the paint is. Просто от любопитство отваря капака на някаква кутия за боя да види какъв е цвета. Do you know this story? Знаете ли какво става? What's in the can? Какво има вътре? Ham. Шунка. And I don't know much about Poland, Аз не знам много за Полша, but I've been told there's one thing you don't mess with in Poland, но знам, че едно нещо, за което не си правиш шега в Полша. and this is a Polish man's ham. Полиш ме? A Polish man's ham, his meat. И това е шунката на поляка. They popped more lids, all filled with meat. И то отваря още капаци и навсякъде месо. Moscow itself was starving, Самата Москва е гладувала. but they wanted to make the Olympics look like they were prosperous and had all this food, and so they were stealing it from Poland. Те са искали да направят Олимпиадата да изглежда като че ли хората са преуспяващи, затова са крадяли месото от Полша. You can imagine what the people did. Можете да си представите какво хората са направили. They started strikes. Започнали с стачки, They wouldn't work. не работили. And the rail workers welded the train's wheels to the rails. И железочарските работници заварили колелета на влаковете към релсите. And these strikes spread so much they began to come together as one great movement. И стачките са разпространили толкова много, че са събрали в едно голямо движение. And they named it Solidarity. Как са го нарекли? Солидарност. And it was because of that, you know, the story that the Soviet Union began to crumble И знаете, поради това Съветския съюз започна да се in разпада. Poland. В Полша комунизмът започна да се разпада. The state tried to react against it and suppress it. Държавата се опитала да действа против това и да го потисне. They enforced martial law. Наложили са военно, как се казва? Военно положение. Okay. They outlawed solidarity, Обявили са солидарност извън закона, but it failed. но са провалили. In 1983, През 83-та the Pope visited again, папата отново посещава Полша and solidarity rallied around him. и солидарност го посреща, събира много хора да го посрещнат. And the Pope gave them the same message he had in 1979. И папата отправя същото послание, което е имал през 78. Fear not. Не се бойте. He had lived through dictatorship all of his life. Той през целия си живот е живял в диктатурата. He had to work underground. Налагало му се да работи нелегално. And it was his leadership among the Poles. Неговото водителство, неговото ръководство сред поляците Today is accepted as one key factor днес е прието като най-ключовият фактор, leading to the end of Soviet regime. който води до края на съветския режим там. The lesson of solidarity is that when individuals unite as a body, Урока от солидарност е когато индивидите се организират като едно цяло around a legitimate godly purpose, около законна Божия цел, God gives them that strength to overcome their enemies. Бог им дава тая сила да победят враговете си. Had the Poles remained isolated individuals, Ако поляците бяха останали изолирани индивиди, they would have never had that strength. никога не биха имали тази сила. Despite whatever individual skills they had, Независимо от индивидуалните умения, които биха имали. they and we Те и ние need the strengths of community. имаме нужда от силата на общността. As part of the work of Reformation, Като част от делото на реформацията, we have to join in that real fellowship with one another, ние трябва да се присъединим в това истинско общение един с друг, support each other, да се поддържаме един друг and look for ways to bring other people into that и community. да търсим начин да присъединим други хора към тази общност. So in short, we need two things. Така че накратко нуждаем се от две неща. We need many more things, but these two for my talk. От много повече неща, но тези двете са за моята реч. We need pervasive individual effort.
Ние се нуждаем от всеприсъстващи индивидуални усилия in business and entrepreneurship, в бизнеса и в предприемачеството, as well as a networking together както и от мрежа работа заедно. to unite the strengths and aims of Christianity as a whole. А ти? To unite the strengths of Christianity. Да обединим as всичките a тия whole. връзки в християнството като едно. If we lack the individual effort, Ако нямаме тези индивидуални усилия, we will be like a herd of cattle, ще бъдем като говеда. just pushed wherever the rulers want us pushed. Бутани на където владетелите ни бутат. But if we have only individual efforts and no community, Но ако имаме само индивидуални усилия, никаква общност, we'll be more like a herd of cats. ще бъдем като стадо от котки. Everyone self-willed, everyone independent, Всеки със собствена воля, всеки независим, everyone chasing their own rat, всеки гонещ своя собствен плъх, after their own prize, своята собствена награда, своята собствена плячка and hissing at each other when we get too close. и съскащи един срещу друг, когато сме твърде близо един до друг. We must dedicate ourselves to both goals, Ние трябва да образуваме себе си за двете цели. individual output and concentration on community. Индивидуални резултати и да се съсредоточим върху общността. And from that combination, И от тази комбинация the church will thrive. църквата ще преуспее. God will direct his arrows. Бог ще насочва своите стрели. God certainly has put those enemies in front of us. Бог определено е поставил тия врагове пред нас. We can all make our lists. Можем да си направим всеки своя собствен списък. That the point is not to be overwhelmed, Но идеята е не трябва да бъдем потиснати not by the enemies, нито от враговете, not by the battles, нито от битката, not by the chaos. нито от хаоса. Nor should we try to calculate the odds Нито трябва да изчисляваме вероятността of how one single person can overcome these things. как един отделен човек може да се справи с тия неща. The unlikeliness that I can do any good at all Okay, go ahead. is a pretty good reason to not even try. Малката вероятност аз сам да мога да постигна нещо е достатъчна причина въобще да не се опитвам да правя нещо. But thank goodness God directs the arrows. Но да благодарим на Бога, Той насочва стрелите. We are not called to beat the odds. Ние не сме тези, които определяме вероятността. God beats the odds. Бог е този, който определя вероятността. We are called simply to faithfulness in the face of the odds. Ние сме призовани да бъдем верни, And that is независимо от вероятността. and that's something we are not allowed or able to hide from. И това е нещо, от което не ни е позволено и не можем да се скрием. Благодаря.